играеме Майнкрафт, където ще правиме кораби, строиме, не, ще разрушаваме, ще правим къщи, ще биеме мобове, ще копаеме и ще се спуснем в трите. Ще биеме уидера, ще биеме драгана и ще се пуснем в последния левитан. Това е слънцето. Аз нямам нещо да направя. И пак ми лазна. Семейството на Георги и Станка Радеви. Баща му е електроинженер, а майка му дългогодишен счетоводител на горското стопанство. Въпреки че родителите му са против, още от трети клас генерал Радев мечтае да стане летец. Страстта му към летенето се разпалва случайно, когато попада на книгата на руския автор Анатолий Маркуша «33 стъпала в небето». Завършва със златен медал в математическата гимназия в град Хасково. 5 години по-късно вече е и първият по успех във выпуска на Висшето народно военно-въздушно училище Георги Бенковски в Долна Митрополия. През 1992 година завършва ескадрилен офицерски курс Максуел в Хасково. От 1994 до 1996 година е слушател в командно-щабен профил във Военната академия Георги Сава Раковски и отново завършва с отличие. Доктор е на военните науки в областта усъвършенстване на тактическата подготовка на летателния състав и симулиране на въздушния бой. Преди 13 години Румен Радев завършва с отличен успех и военно-въздушния колеж Максуел в Съединените щати, като става магистър по стратегически проучвания. Генерал Радев има близо 30 годишен стаж в армията. Минала през всички нива на военната кариера. От младши пилот в 15-ти изтребителен авиационен полк Връвнец, през Не започвам. Трябва да се пуснем в хузара, удрана в Хюблен. Е награждаван за вярна служба под знамената трета степен и почетен знак на Министерството на отбраната Свети Георги втора степен. Миналия октомври генерал Радев подаде оставката си, като публично заяви, че изравна държава като България да гарантира суверенитета си в небето, поради липсата на дори един годен самолет. Премиерът Борисов обеща, че българската авиация ще има и успя да върне Радев в армията само часове след подаване на оставката. Генерал Радев не обича да говори много за личния си живот пред медиите. Има син и дъщеря в тинейджърска възраст от първи си брак. В момента е женен за Десислава Денчева, която има син от предишния си брак. Голяма страна на генерал Радев са музиката, киното, театъра и литературата. Любимата му Нека да съберем. предварително спечели пълномощта с кандидата на ГЕРБ. Сега стана това, което чухме минало през всички нива на военната и нито едно в политиката. Липсата на политически опит, плюс или минус ще е в случая. Плюс за избирането, защото хората искат много лице, свързано с политическата класа. Но минус като президент, защото ще трябва да разшири изцяло на екипа си. А екипа ще бъде проведен от парите, и ще дърпа към партийните пристрастия. Но ако той има тази кариера, аз да навлезе на работата и да започне да взима самостоятелни решения. Надявам се. Пиги. Първата частина на победителите. А победителите сега Не, аз искам да кажа, че преди това, когато беше обявена
Место пиги призив. Независимо от всички заплахи. Разбира се, другата причина беше неадекватното поведение на Бойко Борисов. Ами, оказа се, че едни последни изчисления, мисля, че на Юрий Павлов бяха за 600 хиляди център дясно. Не мога да постигнеш 2 милиона избиратели без участие на избирателите център дясно. Нещо си добило.
обаче, което ми направи най-силно впечатление е как изглеждаше с нощи на пресконференция. Той изглеждаше изключително смирен, нямаше никаква нотка на гордост, на тщеславие, напротив. Първото нещо, което той каза, беше да благодари на всички, на тези, които гласували за него, тези, които са гласували за него. Наистина, като че ли веднага много лесно облече ролята. Очакваме се. Може да добра ли? Пак всички казват, типично за военен не е правилно военен на такъв по-висок. Todo, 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 todo,